приятели, днес ще продължим да ви чета от приказката за лишникотрошача и неговата голяма приятелка Мари. Тя току-що беше излязла от тежката си болест, защото беше се развълнувала много от войната между мишките и воинството на лишникотрошача. Но сега при нея е дошъл кръстникът и Дроселмайер. И тя е доста възмутена от неговото участие на страната на мишките по време на голямата война. Как се отнесе малката Мари към своя кръстник? Ти беше ужасен. Видяхте как беше касал на часовника и го беше покрил с крилата си, за да не бие, защото иначе мишките щяха да побягнат. Аз самата чух как ти викаше царя на мишките, а защо не дойде на помощ на лишникотрошача? Защо не дойде на помощ на мен, лош кръстник Дроселмайер? Ти си сега виновен, задето лежа тук ранена и болна. Майката изплашено запита: какво става с теб, мила Мари? Но кръстникът Дроселмайер направи много странно лице и заговори с хъркащ монотонен глас. Ти, махало, хайде, чъркай, часа точен, ти не бъркай, хърри, хър, ти, махало, хайде, бър, тихо, хърри, хърри, хър, будно бият ескам банки, клинки, клан, кинки, хонк, хонки, хойко, кличке, не дей се бой, бикам банки, мила, драга, мишия цар вече бяга, кукумявката долите и камбанката я пита, паки пи, пики пу, бим бам бум, не вдигай шум, хайде, хъркай, ти, махало, хъркай ти часа, не бъркай, хъри, хър, пири, пър. Мари загледа с лиса на кръстника Дроселмайер, защото и се стори съвсем друг, много по-грозен от обикновено, както размахваше насам-натам дясната си ръка като кукла, теглена с канап. Тя щеше хубавичко да се изплаши от кръстника, ако майка й не беше тук и ако брати, който междувременно също се беше вмъкнал в стаята, не беше го прекъснал с високия си смях. Кръстник Дроселмайер, извика Фриц. Днес си много смешен. Правиш движение като моя палячо, който отдавна съм захвърлил за печката. А майка му остана много сериозна и запита: драги господин апелативен съдия, това е много особена шега. Какво искате да кажете? Боже мой, отговори засмян Дроселмайер. Нима не знаете хубавата ми часовникарска песничка. Аз винаги обичам да я пея при такива пациентки като Мари. С тези думи той бързо седна до самото легло на Мари и каза: не ми се сърди, че не изкълвах веднага и 14-те очи на царя на мишките. То не можеше да стане, но вместо това ще ти доставя истинска радост. Апелативният съдия бръкна в джоба си и това, което полекичка извади, беше лишникотрошачът, на когото бе здраво закрепил загубените зъбки и беше оправил изкълчената му челюст. Мари извика възхитена от радост, а майка й каза усмихната: виждаш ли колко е добър към твоя лишникотрошач, кръстникът Дроселмайер? Трябва все пак да признаеш, Мари, подхвърли апелативният съдия. Трябва все пак да признаеш, че лишникотрошачът не може да се похвали със своя ръст и че лицето му по никой начин не може да бъде наречено красиво. Как се е получила в неговия род подобна грозота и как е започнала да се наследява, ще ти разкажа, ако пожелаеш да ме изслушаш. Или може би знаеш вече историята за принцеса Пирлипат, магьосницата Мишонка и изкусният часовникар. Слушай, кръстник Дроселмайер, прекъсна го неочаквано Фриц. Ти добре си поставил зъбите на лишникотрошача и се му намесил челюстта вече да не се клати. Но къде е мой сабята? Защо не му припаса една сабя? Отговори апелативният съдия сърдито. Ти, момко, знаеш само да се заяждаш и да кориш. Какво ме интересува мен сабята на лишникотрошача? Аз му лекувах тялото. Сега нека сам както си ще да се снабдява със сабя. Така е, привикна се Фриц. Ако е мъж на място, сам ще се умее да си намери оръжие. И тъй, Мари, продължи апелативният съдия, кажи ми, знаеш ли историята за принцеса Пирлипат? Не, отговори Мари. Разказвай, мили ми кръстник Дроселмайер, разказвай. Надявам се,
каза медицинската съветничка, надявам се, драги господин апелативен съдия, че вашата история няма да бъде толкова страшна, колкото тези, които обикновенно разказвате. Съвсем не, скъпа госпожо медицинска съветнице, отвърна Дросълмайер. Напротив, това, което ще имам честта да разкажа, е много забавно. Разказвай, мили кръстнико, извикаха децата и апелативният съдия започна така. Приказка за твърдия лешник. Майката на Пирлипат била жена на един цар, значи била царица и следователно Пирлипат още от раждането си била принцеса. Царят бил извън себе си от радост, когато видял хубавата си дъщеричка в люлката, заиграл, затанцувал, заскачал на един крак и не спирал да вика: „И-ха-ха! Виждало ли се е някога нещо по-хубаво от моето Пирлипатче?“ И всички министри, генерали, президенти, щаб офицери скачали наоколо към бащата на отечеството на един крак и високо викали: „Не, никога!“ И наистина не можело да се отрече, че откак свят светува, не се било раждало такова хубаво дете, като принцеса Пирлипат. Личицето й било сякаш изтъкано от нежен лилийно бял и розово-червен копринен пух. Очичките й били същински жив, изкрящ лазур, а косицата й се виела на блестящи златни кадрици. При това малката Пирлипат дошла на света с 2 реда чудно бисерни зъбки, с които 2 часа след раждането си ухапала имперския канцлер за пръста, когато той се опитал да разгледа по-отблизо линиите на ръката й, така че той извикал: „Оле-ле!“ Други обаче твърдят, че бил извикал: „Ай-ай!“ Мненията по този въпрос и до днес са разделени. С една дума, Пирлипат хем успя, ухапала наистина канцлера за пръста и очарованата страна разбрала, че в ангелски красивото телце на Пирлипат има и дух, и разум. Както казах, всички били доволни, само царицата проявявала голяма уплаха и безпокойство и никой не знаел защо. Преди всичко правило впечатление, че наредила люлката на Пирлипат да бъде пазена най-грижливо. Освен че вратите били заети от телохранители и 6 бавачки, независимо от другите 2, трябвало да седят всяка нощ в стаята при самата люлка. Но което изглеждало най-глупаво и което не можел никой да си обясни било, че всяка от тия 6 бавачки трябвало да държи в скута си по един котарак и през цялата нощ да го гали, за да го кара непрестанно да мърка. Вие не можете, мили деца, разбира се, да отгаднете защо майката на Пирлипат е вземала тези мерки, но аз зная причината и веднага ще ви я кажа. Случило се веднъж така, че в двореца на Пирлипатиния баща се събрали множество превъзходни царе и приятни принцове. Там станало много весело, всичко блестяло, имало много турнири, комедии и балове. За да покаже, че не му липсва злато и сребро, царят пожелал този път по-дълбоко да бръкне в царското съкровище и да поизхарчи вече нещо по-значително. Затова, узнавайки тайно от главния придворен готвач, че придворният астроном възвестил настъпването на времето за клане на свинете, наредил да се даде голяма гущавка с наденици. Скочил сам в каляската и лично поканил всички тия царе и принцове само на лъжица супа, за да се порадва на изненадата им от великолепния пир. После рекал много любезно на царицата: „Ти знаеш, миличка, колко обичам наденичките.“ Царицата веднага разбрала какво иска да каже той, то направо значило, че тя, както винаги, трябва сама да се заеме с твърде полезните действия по приготвянето на наденичките.
Главният пазител на съкровището трябвало веднага да отпусне за кухнята големият златен котел за варене на надениците и необходимите сребърни тенчери. Наклали голям огън от сандалово дърво, царицата си препасила престилката от дамаска и скоро от котела започнал да се разнася вкусен мирис от врящите наденици. Приятната миризма стигнала чак до Държавния съвет. Обзет от голям възторг, царят не можал да се сдържи. С ваше позволение, господа, извикал той, изтичал в кухнята, прегърнал царицата, поразбъркал със златния скиптър котела и успокоен се върнал в Държавния съвет. Тък му дошъл най-важният момент, когато сланината трябвало да се нареже на купчета и да се препече на сребърните тигани. Придворните дами се оттеглили по-назад, тъй като от вярна привързаност и страхопочитание към царствения си съпруг, царицата сама трябвало да се заеме с тази работа. Но щом сланината започнала да се препържва, зачуло се едно тъничко шепнещо гласче. Дай на мен маничко от сланинката, сестро, и аз искам да си хапна. Нали аз съм царица, дай ми малко сланинка. Царицата знаела, че това е госпожа Мишонка. Госпожа Мишонка живеела от много години в царския палат. Тя твърдяла, че произхожда от царски род и самата е царица в царството Мишолия, затова поддържала разкошен дворец под огнището. Царицата била добра, милосърдна жена и макар, че не признавала госпожа Мишонка чак за царица и за своя посестрима, все пак не е зловидяло да й даде в този празничен ден от вкусното ядене. Затова тя извикала: елате насам, госпожа Мишонке, хайде, хапнете си от моята сланинка. И госпожа Мишонка подскок, бързо изскочила и се покачила весело на огнището. С малките си хубави лапички поемала едно след друго парченцата, които царицата й подавала. Но ето, че изскочили и всичките сватове и лелки на госпожа Мишонка и накрая 7-те нейни синове, крайно непослушни палавници. Те се нахвърлили на сланината и оплашената царица не знаела вече какво да стори, за да се запази от тях. За щастие дотичала главната икономка в двореца и пропъдила безочливите гости, така че останала още малко сланина, която по указания на повикания придворен математик била много умело разпределена във всички наденички. И тъй прозвучали тръби и барабани, всички присъстващи владетели и принцови потеглили в блестящи празнични облекла, един под бели балдахини, други кристални каляски към наденичното угощение. Но за него ще чуем другия път.